И някак си в годините, особено в така последните години на изключително консуматорско общество, сме свикнали да говорим за щастие, за преследване на щастие, за това какво е щастието. Влизаме в някакви стереотипи, а всъщност това, което всеки един от нас трябва да се стреми, е да изгражда смисъл. Смисъл в живота, следа, която да остави след себе си, и смисъла за всеки е различен. Аз много уча. Много уча, пиша, но за друг това ще бъде едно тежко ежедневие. Има хора, които ще намерят смисъла в живота в някакъв проект. Други ще отгледат деца. Трети ще отгледат като деца свои дела. Но това, което казва и Виктор Франкъл, за който става въпрос няколко пъти в тази книга, е, че смисъла, който ни прави пълноценни и наистина ни кара да се чувстваме удовлетворени от това, което правим, е винаги извън нас.